Значи, благодарение на УЕФА и програмата Хеттрик, България вече е почти готова базата, националната база, която е в Бояна, която е, както всички знаете, три игрища, нов футболен съюз, закрита спортна зала и хотел за футболисти. Така че това е благодарение на тези програми. Успяхме да построим това нещо. Така иначе един стадион струва много повече от това, което може да вземем от УЕФА, защото, както каза господин Пластини, те да отговарят за 54 държави. Така че всички искаме нов национален стадион, но самата дума национален стадион означава, че трябва да го направи държавата, както се случва всички държави. Както знаете, благодарение на това, че спечелихме домакинство, нашия отбор взе участие в Европейското първенство. Миналата година отборник до 19 години се класира за Европейското в Унгария. Това са играчите, с които разполагаме в тази възраст. И както и друг път съм казал, играчите се създават и се усъвършенстват в клубовете. В националните отбори те за по 5-10 дни и това им дава един тласък, за да могат да се покажат пред Европа и пред света. Pour une période de 5 ou 10 jours, et ça leur donne seulement la possibilité de leur montrer devant le monde entier. Работим много сериозно, помагаме на всички школи, имаме и треньорска школа, така иначе, но към момента това са възможности, особено в тази възраст. Nous, on travaille de la manière особено в тази възраст.